Така, 20 април показваме пръскане с пръскачка Кавазар Нептун Pro Garden на лозе с ръкохватка с манометър. Така, пръскаме профайлър, фуликур, децис и аминоексперт, аминокиселини на много стари лози, които се опитвам да съхраня и да запазя и най-вероятно ще присъда. Така, пръскачката отлично се справя. Тук виждаме още. Вижте, не са рязани от години. 2-3 години е пропускано. Търся да има на пъпчица на бола да поеме малко. Но за жалост не. Тук имаме няколко. Така. Това, колеги, пръскайте и вие.